shit, централно, Криско Бейс, Мария Елена, бейбе, минимум максимум. Виждам я редовно, пукаме се готино, дрехи по земята и в нас е пълна кочина. Най ми е удобно, до пето ти сочно, ставам като животно, един път като почна. Може би нарочно, тя ма грези мощно, аз купувам глупости за нея, ма е изгодно. Карам го еляк и гледам всичко да е точно, мога да я галя полупара денонощно. Пуши от Ямайка, псува ги на майка, кара най-лъскавата скъпа таратайка. Всяка нощ уши пари са прави на мозайка, после ми звъни, че съжалява и савайка. Тялото им мазно, типа си го бавно, фаща ма за джоба, вика нещо ми е жадно. Аз си викам нещо, знаеш ли някакво място, някъде къде ще правим секс много бясно. Някъде, където няма мои други закони. Аз съм навсякъде, където има много хора, види много пари. Отивам някъде, където няма мои други телефони. Аз съм навсякъде, където има много хора, види много пари. Палим, покажи на тия хора. Палим, и после паля към слънчака. Много истории има чакат. Палим от качака. Тя ми вика ти си баси маняка. Ей, карам бавно товар, Пабло Ескобар. Дигам всеки бар, пази се от катина. Карам бавно товар, Пабло Ескобар. Дигам всеки бар. Покажи на тия хора как самяташ, как го движиш, как събараш, колко се раздаваш. Как самяташ, как го движиш, как го бараш, колко се раздаваш. Съседите бучат, пенсионерите тонат, а ние сме на път да събориме градът. Съседите бучат, пенсионерите тонат, а ние сме на път да събориме